играем на Майнкрафт. Тук сме се събрали с Soldier BG, Iron Man BG, Spy BG и Superman Luigi Таралешко, за да играем на Майнкрафт в един сървър, който сме кръстили Firework SMP. И сега всеки от нас ще се представи. Само искам да ви кажа, не мислете, че копираме пакта или нещо такова. Това е забавление. Който мисли, че копираме пакта, ще е негова работа. Таралешко, понеже той иска така да се казва. Здравейте, аз съм Таралешко, обичам да играя. И... Вау. Може ли? Добре, давай. Я представи си, че аз не те чух. Аз не го чух. Аз съм Вешко и съм ретард. Признам. Добре. Аз съм СпайБГ. В коментарите никой също са казва. Просто тук сме се събрали много хора. Имаме супер момчета, войници, спайове, Iron Man е тук и Таралешко. Аз ще умра. И здравейте всички, аз съм Iron Man BG и днес ще играем мъца, както виждате. Супербой казва какво ще правим в този сървър. Надявам се да ви хареса тази поредица и така. Няма да копираме това. Давай! Мерси, че ме щупи блока. Какво става? Значи аз съм Soldier и това е една много яка поредичка. Аз съм драстично падащия FPS. В момента съм с 6 FPS, разбира се. Половината ви виждам с... не знам, просто уникален. FPS е гаден. Добре, сега съм аз. Чакайте. Нека паднат всички под краката. Дайте ми блокчета. Добре, аз и Soldier BG ще живеем заедно сега да ви кажа и... Добре, хора, чакайте, ама аз не съм се представил. Давай. Ей! Чакайте бе, къде отидете хора? Добре, толкова хора, е, толкова бе. Супербой и паднах. Както разбрахте, тук сме се събрали за да играем. В този сървър ще има само бранкове. Също за мен, казвам се Мартин, който ако някой не знаят и не ме бутай. Между другото, искам да ви кажа. Има хакове в този сървър. За мен, значи искам да ви кажа едно. За мен е чест да кажа това нещо. Значи, за мен е чест да кажа, че ще има кандидатури. Значи, който иска да се записва, но не е за кандидатури като да ви гледаме какво сте построили така нататък. Значи това е за каналите. Така че който има този канал или мисля, че може да направи нещо с този канал и мисля, че може да се забавлява с нас, нека пише долу в коментар, примерно запис, не знам нещо, и ние на всички ще проверим каналите и който ни харесат. Дайте скайп или... Които ни харесат най-много, ще бъдат вкарани в сървъра. Да, долу в опис. Всеки канал ще вземем по 4 човека, ако са записали толкова. Да. Ама по-малко ще изберем описанието, в описанието... Имам един въпрос. Може ли да кажа нещо? Да. Искам да дам на един... Искам да дам на един специален човек. Искам да дам на един специален човек една роза. Искам на един специален човек една роза. Махни се, бе. Бега тук. Добре, ние с Soldier... Сега всички да си ударим един токат, като рамо. Казах един. Ние с Soldier BG ще се преместим в другия Discord, така че да знаете... Сега мисля всички да затворим и да говорим. Така да играем. Да. Добре. Soldier, чакам в моята група. Ай. Добре, сега идвам.
ли си Кривко? Що? На пауза имам предвид, като се развие малко. Няма пауза. Спри го и после ще го... Добре.